Здравейте, приятели! На, на една бърза разходка пристигаме с семейството. Покажи ги малките. Те да участват. Ам габе. Ето ги. Не говоря на... Нямаме камера, нямаме нищо. Естествено си ходя с пръчицата и с едно чепаренце от 5 кукички, леко направено от моят приятел Георги Енджов. Топ чепарето отново. Слати едно пилкерче отдолу. 20 грама, защото акцията на върлицата е 24 максимално. И си правите кефа. Ето. Не е нужно да правите голяма дистанция. Още на пропадането трябва да взимат по принцип. Чакай, сега ще те свалиш, чакай. Пълника за последно. Да. А, може да го откачиха се. Да ли? Да. Откачиха се едно, две, може би едно пристига. Ей. Две, три. Две. Три, бе. Значи, бързо съм бил напълнил. Не, бе, той имаше още и спаднаха. Може би още една да имаш. Айде. Нещо? Думи, заключителни? Думи, това е. Взимат си едно прътче, обаждат се дали има информация, има ли риба, няма ли. Едно малко чепаренци, с едно пилкерче и си правите кефа с семейството. Нали тате? Ето това е семейството, тук прибира. Да, да. Айде, чао.